Здравейте хора, аз съм Иво и сега ще запиша новият клип на Гарио. Знам, че това е малко прибързано, но ще започваме след някъде. И да започваме. Тук големия вече не се размножи. Тук се измъкваме на косъм. Малко кофти цвят и не изядам. Още съм нуб. Само да се наглася. Без рекламки. Слаби резултати. Мисля, че можем да докажем, че сме добри на тази игра. Просто обрахме. Сега търсим клюпачка. Тук някой българин. Ако искате да разберете, може да спрете клипа. Клипът няма да е много дълъг. Но няма да е кратък, за да има какво да гледате. Тук изяждаме човек. И този. Нищо интересно не се случва на този. Може да се пробваме да го изядем. Ако порасне малко и дори. Само да ни изяде. Да ви кажа, ще продължавам. Няма да снимам само на Гарио. Дори ще правя клипове с мои приятели. Като цяло ще е хубава порица. Уау, този е 100 левел. Не знам, просто аз имам приятел, който е 74-ти. Вече сигурно е по-голям левел. Сега този Курт. Не знам дали му произнасям името правилно. Може да го... Но ще пробвам да го изям. Този I love skeletons. И този не се измъкна, хора. Плана ми не се получи да го заоградя. Докато внимавах в него, той не изяде и думата. Подигнахме втори левел. Браво на нас! Не. Това е геймърският ми канал. Съжалявам, но съм малко болен. И за това го говоря странно. Аз съм най-слабия. Може да си го признаете. За малко ще спра. И да, хора, докато почна наново, разбира се, че ще ме изедат. Не се надявам да имам много гледания. Но колкото повече, толкова повече, по-добре става. Много се нервя, когато губя на мамуля. Тук виждаме руснакът. А този само се хвали с 39-тият си левел. Този 3 пъти се спълна заради нас. Тук да внимаваме, че може да стане лошо. Този ще го изядем. О, не. Какво стана? Не бързо вдигаме левели. Вау!
Вау, как щяхме да го вземе, а този има много готин скин. Надявам се не е за високи левели. Разбира се, ако е за високи левели, ние ще станем висок левел. Смятам това да е от една от поредиците. Също така имам... Тук намазахме клюпачката, само трябва малко да пораснем. Не, този ще ни изяде клюпачката. Ех, мръсник. Ех. Тук хора се прецакахме. Просто като снимам нямам късмет. Я хора, по следващата смърт. Най-вероятно ще спирам клипа. Опа! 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 Този път ще се кръстим Пикачу. Обърках го. Аре, ще се казваме Пич. Хора, този отново ни се наглезди и... мисля, че ще е това. До скоро.